Здравейте! Така, да започна с това, че изобщо не знам за какво ще си говорим днес. Седнах просто така и нямам конкретна идея, но имам кафенце. Да, аз не знам. Без кафе изобщо не мога да си представя как би ми тръгнал деня. Даже когато ми се налага, примерно, на всеки се е налагало за някакви изследвания и сутрин не трябва да си пил, не трябва да си ял. С храната нямам никакъв проблем, но да не съм пила кафе. Трудно е. Просто си изпитвам кофеинов глад и станали към 11-12, ако не съм пила кафе буквално и изпитвам страшно главоболие. Налага се да пия хапче. Нали там някакво парацетамол, норофен, някакво обезболяващо. И да, иначе от само себе си не минава. Така. Това не знам, защо го споделям, но нали така, размисли и страсти. И да, реших да запиша това видео, докато децата са на градина. Защото кой знае до кога, нали се сещате, че който има малки деца знае, доста често боледуват. Но днес е двамата на градина, времето е дъждовно и аз трябва да подкарам нещо днес. Деня обаче общо взето доста ме мързи, не знам защо. Сутринта станахме, оправихме децата за градина, скарахме ги и пазарувахме и се прибрахме. Пооправих малко дрехи, имам да гладя, но това не е толкова вълнуващо. Вълнуващото беше миналата седмица. Моя мъж изненадващо за всички се прибра за една седмица. Децата бяха в еуфория и не само. Всички бяха в еуфория, родителите му и близките му. Но аз естествено като майка най-много се интересувам как се чувстват децата. Нали, ясно? Да, поглеждам назад. Да не ми някой да дойде. Какво исках да кажа? И да, и беше много приятно, много хубаво. Възползвах се от момента, че мъжа ми е тук и може да гледа децата, за да мога аз да се прибера да видя моите родители, защото аз съм родом от Горна Оряховица и моите родители се живеят там. И да, много исках да отида да ги видя, много ме беше домъчняло, защото да, реално в България съм, обаче беше ми домъчняло, даже аз не мога да кажа точно защо. Може би, защото съм тук, уж в България, а въпреки това не ги виждам. И си обещах, че поне на 3 месеца ще ходя веднъж с влакчето, тутув. Да, защото да шофирам до София Горна не е моето. Не съм уверен шофьор и абсурд просто. Градско, да, ама така, в такива големи разстояния, магистрали, т.е. 2 малки деца, не. Беше много приятно в Горна. Видях се с една приятелка. И децата са насладили на времето с тати. Тук нещата, като се върнах, изобщо не са розови. Така, как да го кажа? Аз не знам как да го кажа, да не прозвучи грозно. Има хора, с които изобщо не разговарям в къщата. Като то всеки ще го кажем, аз наистина даже не съм разбрала кога, с какво съм обидила някой. Нали, на всеки се е случва най-вероятно в живота да обидиш някой без даже и да разбереш. Мисля, че и на най-деликатните хора се е случвало, защото всеки по различен начин приема. Има по-чувствителни хора, има хора, които по-нали не се натоварват и са широко скроени. Явно съм обидила някой с нещо, но на мен това не ми беше съобщено, защото е редно, нали, като се сърдеш на някой, го обвиниш, да му дадеш право той да се защити или да обясни. Поне аз така го разбирам. Но истината е, че тук пречим. Имам предвид аз и децата. И
Пречим си, но какво да ви кажа? Аз гледам на нещата много по-позитивно. Заредих се. Истината е, че се заредих, докато бях при моите родители. Тишина, ако щеш даже и без деца, тишина. Буквално се насладих наистина на времето, прекарано с тях, на тишината, на спокойствието. Имах нужда. И сега просто нищо не мога да ме събори. Едни 2-3 месеца ще имам сила така. Нали, аз в момента не работя, защото няма кой да ми гледа децата, ако се разболеят. Всички имат голям страх. Какво ще стане, ако тези деца се разболеят и Цвети е на работа? Да. За тези, които не ме познават, здравейте, аз съм Цвети. Да, ако имате някакви въпроси, задавайте. Ще се радвам да отговоря. Просто то е толкова много информация, че аз даже не знам как да я систематизирам и как точно да я предам, да бъде по-разбрано. Но важното е, че пък, нали, аз така си го мисля, няма как да се разбираш с всеки. Това, че с един се разбирам, не се разбирам, не означава пък, че с другите. Напротив, имаме си уважението, разбираме се, но истината е, че колкото и да се разбираме добре, никой не може да замести родителите. Да, никой. И мама, примерно, ми дава много хубави съвети и такива точно майчински. В смисъл точно. Много съм щастлива, че имах възможност да си ги видя, да си ги гушна, да си поприказваме. И пак аз съм на спокойствие. Не ми преча децата, обожавам децата си. Но няма как да проведеш по-задълбочен разговор в компанията на 2 деца на 5 и на 3. Нали, сега дайте да сме реалисти. Може да се проведе, когато съответно децата спят. И така. Плана за днес е, наумила съм си няколко неща, които да поизчистя, такива домашни задължения, но не е нищо специално. Времето е дъждовно. Най-лошото е, че постоянно го дават да вали всеки ден. Не знам вие как издържате, какво правите в това време. Най-вероятно работите. Може да се чуе странно, направо си ви завиждам. На мен ми се работите, 2 не виждам. Ще поизчакам малко. Надявам се да има раздвижване в нашия план. Бях ви споделила, че моя мъж живее и работи все още в Германия и трябва да отида при него, за да си оправя документи, там адресни регистрации и така доста. Който е живял в чужбина, най-вече в Германия, може да ме разбере. Там има много да се отрегистрира, не само адресна регистрация, банкова сметка, здравна каса и още аз имам и втора. Тук как се води рента в Разрешерунг. Плащам си за втора пенсионна осигуровка. Лично, нали, смисъл. Не от работодател, ми лично имаш право. От други застраховки. Там то застраховки да искаш. Има много и да. Трябва да отида до там, да свърша тази работа. Много ще се радвам, защото освен тези неща да свърша, бих искала естествено да се види с мои приятелки. Да, и мисля да го превърна дефекта в ефект. И така. Иначе днес съм с друга пижамка, не като миналия път. Аз щях да пия кафе, забравих. Другия път ви обещавам някаква по-конкретно видео да се снима с по-конкретна тематика. Защото така наистина е много. Да, простете. Ми се струва, че някой завънна, ама май не. Да, с някаква по-конкретна тематика. Ако имате въпроси или имате някаква идея за видео, давайте насам. Ще се радвам.
Хейт коментари също не ме притесняват. Мисля, че между другото това е една страхотна тема, че решил ли си да снимаш в социалните мрежи, било Instagram, YouTube, TikTok, без значение, трябва да си абсолютно със самосъзнанието, че ще има хейт. Ще има много лоши неща. Наред с позитивите, надявам се. И според мен човек трябва да е с много силна психика, на жаргоно да не те събарят такива неща, да знаеш кой си, да знаеш какво правиш, да знаеш какво искаш и подобно. И подобни неща. Простете, че се разсейвам, понеже ви казах, че ми се стори, че някой звъни. Подобни неща изобщо да не трябва да те разконцентрират. Бетон. Та за всички, които се занимават с социални мрежи, бъдете бетон. Действайте си вашите неща. Всеки си има своята аудитория. Точно така, аудитория, своя контент. Така че, да, изобщо хейта не ме притеснява. Знам коя съм, аз не съм на 20, нали? Очевидно. Така че, не знам какво друго да ви кажа, май следващия път наистина ще си набележа някаква тема, за да може да е по-систематизирано, ако щеш по-поучително по някакъв начин, да е по-любопитно, по-интересно. То поучително няма какво поучително, но по-интересно, да, по-ентертеймент. Да, мисля, че ще е интересно да разкажа за живота в Германия, по-скоро самата адаптация, интерес на раждането на децата. Мисля, че има доста интересни неща. Аз така като се замисля просто колко много неща сме преживели, през какви неща сме минали и с какви хора. Хората. Да. Лично мен много ме обогатява. Аз в моя живот не съм имала възможност да пътувам много, за съжаление. Вероятно сама съм си виновна. И мен супер много ме обогатява да общувам с хора от различни националности, от различни държави, с различни религии, ако щеш. Изключително много ми е интересно и любопитно как се живее в другите държави, какъв е статуса, какви са разбиранията, бита. Много ми е любопитно. Много и вярвам, че човек по този начин се обогатява страшно много. Учиш буквално, всеки един човек е една книга, от която учиш, стига да знаеш как да слушаш. Колко е важно да слушаме. Да слушаш какво ти се говори, да зададеш правилните въпроси или правилните, то няма правилни, неправилни, нещата, които наистина те интересува, да ти се отговори. Езиците са богатство, някакво да го коментираме. Така че колкото повече, толкова повече. Не съм го измислила аз, Мечо Пух. Да. Ще си погладя дрехи. Да, замислях за какво друго ще правя. Не знам, ще видя. Според зависи, мисля да пусна прахосмокачка, да поизчистя тук, там стига. Поне да не вали. Хайде вече за слънце даже и не си мечтая. Но поне да не вали. Много ми е депресанско това време. И така. Добре. Това е от мен. До нови срещи. Задавайте въпроси. Ако ви интересува нещо, коментирайте. И така. Бъдете здрави.